Здравейте, драги зрители! Аз съм Удин Видър. Това е втори клип на първа нощ на Five Nights at Freddy's. Тези от вас, които са гледали миналия епизод, са разбрали, че съм умрял като пълния нуб. Но мишката ми е върху муцоната на този интелигентен мичок. Кой беше този, който ме уби в миналия епизод? Лисицата. Ако нямаше тогава лисица, сега ще взема втора нощ, но ви First Play се казва думата. В този епизод нещата ще бъдат малко по-различни. Като казвам малко различни, имам предвид наистина малко различни. Просто ако видя лисица, която се подава от розова завеса, ще знам, че имам трудности. Но после ако пак цъкна върху камера 1C и тази лисица няма, веднага ще затворя тази велика лява врата. Така ще се увелича шансовете за успех с 0,1%. Yes! Тази игра е много велика. Много велика. Така, почвам. О, пак този пич. Той говори пълни безсмислица. Дано този разговор му излезе скъп. Какъв разговор? Това е съобщение, записано от него. Той човек се е подготвил речта. Той път ще пестява доста повече енергия, поне докато приказва. Защо Марк се е навил да пази? Не знам. Това става гатанка. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but ето ви тримата. Доста много прилича на Мики Маус, защото виждам тук пленката. Пленчето, което винаги е гладно. И мечока с явно с висок IQ тест. Още 5 часа. Всъщност този така като пускат в началото още като говори, му улеснява супер много, защото докато говори минава 2 часа и през тези 2 часа не се случва абсолютно нищо. В крайна сметка трябва целият 4 часа някъде. Доста бързо се завъртва. Докато се завъртва има едни такива мазни, като изцапано на самата камера. Не знам дали само аз го виждам или от самата игра. Дай сега ще проверя системата. Всичко е окей. If the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can щитвите, ако ги зашия, няма да има лица. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first station of the breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Точно така. Gotta conserve power. Добре, айде чао. Айде, мерси на тебе. Айде чао. Тъй кошмара започва.
Той човек тук като гледаме изчел бая вестници. О, кара. Всички ли сте тук? А, така. Правете си парчето там. Пак ли ми изключих камерите, бе? Единият е тръгнал на път. Ето го. Зайчето. Ето той зайче бая нацепана батка. Токо няма май страх от него това. Той ако ма види ще ме отрепи, ще ме прибие. Или ако се покаже ето така. Съм в шок. Ете набързо проверявам какво става. Тук явно той има деца. Или това са децата в пицарията, които рисуват. Той си е взел малко така и си ги е лепнал за добро настроение да има в стаичката. И това се движи супер бързо, бе. Взех спринтьор. И то кой прави в пицарията тогава? Те ще се затворя. Ще отворя. Отворено е. Няма го. Той се е прибрал. И пиленцето е тръгнало. Пиленцето е страшно. Не, наистина, много грозни костюми. Супер грозните костюми. Не знам кое дете ще се вържи, това е истинско животно. Ама нали трябва да са все пак грозни, защото играем хорор игричка. Тъй как върве. Лисица няма. Пили и заек има. Ще има вечеря. Не знам дали аз съм вечерята или те ще са моята. Но затварям. Тук май някаква... Пазач има, чистачки няма. Добре, бе. Кут си по пода. И кой няма да отваря вратите? О, плиз. 6 часа. Мен така пълния нуб съм се защитил.
О, ес. Ей! Няма ли се успешна нож?